Уважаеми зрители, аз нееднократно съм изявявал своята категорична позиция срещу сегашното ръководство на Футболния съюз. Тези хора, за мое огромно съжаление, от поколението 94-та година се провалиха много сериозно, да не кажа тотално, но много сериозно като ръководители. Това го доказват и резултатите на националните отбори, и на клубно ниво. Първенството ни е повече от, как да кажа, айде неубедително да го кажа, но потвърждение на всичко това стана и конгреса, който имаше на футболната ни страна тази седмица. Конгрес свикан от съда, въпреки че имаше подписка според устава на една трета от клубовете. Шефовете на Футболния съюз не пожелаха да се съобразят с това, отказаха, съда свика конгреса и сега тук в студиото е една от ключовите фигури в екипа на Димитър Бербатов, Петър Величков. Господин Величков, какво стана на този тъмен конгрес, където журналисти бяха натикани в една стая, чият път имаше картина, но цялата картина от конгреса беше без звук. Какво всъщност остана вътре скрито за, дори за журналистите? Здравейте напред. Вижте, това, което стана, е, че конгресът все пак се проведе. Вие отбелязахте преди малко, че свикването на този конгрес не беше никак леко. Мина се през едни такива така неприятни неща по отношение на това дали ще бъде уважена подписката на трета от клуба, дали няма да бъде уважена. Изключително съжаляваме, че трябваше да се стигне до там, а именно съда да свика този конгрес. Да го свика в един период, в който вече навлизахме в все по-сериозната пандемична обстановка. Да припомня, че желанието на клубовете беше този конгрес да се проведе на 21 септември, т.е. почти месец по-рано преди реалното провеждане на конгреса. Наистина съжаляваме, че трябваше да се мине през това. От там нататък конгресът се мина по съответния дневен ред. Сами разбирате, че така основното в този конгрес беше да бъде освободено досегашното ръководство и да бъде избрано ново ръководство. Проведоха се изборите по определен начин. За съжаление обаче не можахме да стигнем до легитимен избор на ново ръководство. Това е основното, което трябва да се отбележи. Но ако ми позволите и ми дадете така възможност да мина през целия процес, мисля, че ще направя един добър анализ на това какво се случи. Конгресът не започва в залата. Конгресът започва с неговото свикване, преминава през организацията на конгреса, минава през самия конгрес и той завършва с протокола, след което решението на конгреса, разбира се, трябва да бъдат вписани от агенцията по вписванията. Най-грубо това е процеса на един конгрес. Самото свикване, казахме го, стана по инициатива на повече от една трета от клубовете. Кому беше необходимо тяхната воля да не бъде зачитана и да се наложи да стигнем до съда, на мен ми е така изключително болно да виждам как ръководството на Футболния съюз на практика върви срещу своите членове. Свикването беше напълно легитимно, бяха измислени някакви такива аргументи, които нямат абсолютно никаква правна стойност. Няма смисъл в момента да влизам в детайли. В крайна сметка беше ясно, че ако това ръководство не свика конгреса, ще трябва да го направи съда. Съда го направи, документите бяха проверени. Ясно стана, че аргументите на ръководството за несвикване на конгреса не струваха 5 пари. Оттам нататък самата кампания на кандидатите трябва да се отбележи това нещо. Действително заради упорството на ръководството на никой от кандидатите не остана достатъчно време, може би, да се представи пред клубовете. Ние бяхме започнали да работим доста по-рано, като действително посетихме всички региони, поканихме всички клубове. Над 90% от тях се отзоваха, дойдоха на срещите ни, чуха опорните точки в програмата ни, имаха възможност да разговарят с нас, да дадат идеи, които идеи, една част от тях наистина влязаха в програмата ни, дори в програмата ни ние правихме така някаква структура имахме, но
бяхме изключително отворени за всякакви идеи, които наистина могат да принесат за по-добрата организация и за наистина за развитието на... Аз ви предлагам да видим директно към гласуването, защото това са неща, които те са важни, но са от кухнята и отиваме към гласуването за президент, за да обясните там как станаха нещата. Аз ви предлагам, така ще се опитам съвсем накратко все пак да минем през процеса, защото дойде тогава кампанията на Михайлов. Типично в стария стил, в който винаги са провеждали нещата, започна една организация на едни банкети, на ядене и на пиене. Идва въпросът с какви пари бяха организирани тези банкети. Не, че футболните клубове не го заслужават, но в крайна сметка това са техните пари. Михайлов си направи своята кампания с парите, които са на футболния съюз, респективно, разбирайте, на клубовете. Какво друго паралелно вървеше с тия банкети? Вървеше един така сериозен натиск от всички посоки към клубовете, от страна на кметовете, които принципно имат добра и сериозна роля в издръжката на аматьорските футболни клубове, но не беше нормално на тези банкети да присъстват кметове на общини, поканени от Михайлов, не беше нормално да присъстват кметове на големи, на областни градове. Един от големите градове в България, кметовете бяха на тия срещи. Това, което ние имаме като информация и трябва да го отчетем, че никой брутално не е казал, трябва да се гласува за Михайлов и така нататък, но в крайна сметка им се подхвърляше, им се казваше, внимавайте какво ще направите на този конгрес, за да не останете без финансиране. Дойде самия конгрес. Не е нормално. Ние влязохме в залата и едва тогава разбрахме действително как ще се проведе, по какъв начин ще бъде организиран целият процес и по избора, и по представянето на кандидатите. Не е нормално на кандидатите да не бъде предоставена мултимедия, за да покажат част от програмата си, да имат възможност да наистина да визуализират това, което искат да кажат. Единствено президента Михайлов, за него беше пусната мултимедията. Минаваме през журналистите. Да, подава се някакъв сигнал. Нали? Какво виждат журналистите, които трябва да отразят нещо? Виждат едни хора, които мърдат, едни хора, които се изправят, стават, някой нещо говори, въобще не е ясно какво се казва. Дали това е направено нарочно или не, какво стои зад това, на мен не ми е ясно, но това е най-голямата така обществена организация с най-голям брой членове в България. Я предизвикаш достатъчно интерес форум на една огромна футболна общественост. Би следвало, според мен, да бъде предавано пряко и със звук, за да могат хората да видят точно за какво става въпрос, защото клубовите са тези, които избират. Но в крайна сметка футболната общественост е огромна и говорим за стотици хиляди хора. Конкретно на това, което зададохте като въпрос. Как стана избора? Значи всички комисии, които бяха предложени от това ръководство, за мен хора приближени до това ръководство, но едва виждайки в залата каква ще бъде организацията, ние успяхме така бързо да реагираме и да решим, че ние трябва да концентрираме нашите усилия в зала, не върху някакви разправи по отношение на комисии и по отношение на кой ще влезе в тия комисии, кой няма да влезе. Защото видяхме, урните бяха там, на сцената, видяхме тъмни стаечки. Ясно беше, че самото гласуване ще бъде наблюдавано от всички делегати, ще бъде наблюдавано от секретарията, ще бъде наблюдавано от президиума. Секретарията беше от хора, които всички са от адвокатската кантора, която обслужва Българския футболен съюз. Адвокатската кантора, която заведе дела срещу своите членове, срещу членовете на футболния съюз. Но ние решихме, че трябва да се концентрираме при така създадената организация, виждайки в залата, само върху това бюлетините да бъдат честно броени. И в тази връзка се направи това предложение, действително всеки един кандидат президент да може да излъчи по един свой наблюдател за всяка една от четирите секции, за да може след като се гласува броенето на бюлетините да бъде абсолютно транспарантно и да бъде честно. Не беше леко, защото водещия на Конгреса се опита да блокира това предложение. Няколко пъти от залата се искаше думата за това процедурно предложение.
стигна се до мен, за мен до една наистина супер нелепа ситуация. Аз не искам даже да я наричам с други думи. Меко казано нелепа ситуация, в която водещия казва: добре, изчакайте да изчета изборните правила и след това ще ви дам думата за процедурното предложение. В момента, в който свършва, от някои места в залата иска да направи това процедурно предложение и водещия в един момент казва: вижте, аз изчетох процедурата по гласуване, тя е приключила. Наложи се Бербатов да излиза на сцената и да настоява да бъде чути клуби, след като това е обещано, тази процедура да бъде предложена. И всъщност това беше ключовия момент в Конгреса за мен. Наистина решението, което беше с мисля, 2 гласа против, 0 въздържали се, цялата зала, която в момента присъстваше, гласува за тези наблюдатели да им бъде дадена възможност наистина да гледат броенето. Стигаме до гласуването, един нормален процес, хората се наредиха, гласуваха. Броенето, трябва да го заявим това нещо, за да бъдем коректни, броенето, направено по този начин, по който поискаха клубовите, с тези наблюдатели, беше абсолютно честно. Там никакви измами не бяха възможни, защото хората стоят на метър и половина и виждат всяка една бюлетина в купчинката, на кой кандидат президент се отделя. Големият проблем, заради който може да се окаже, че в един момент Ресурсион футболния съюз е похарчил бяха обявени 372 000 лева за организацията и провеждането на този конгрес, е това, че в крайна сметка най-вероятно ще се окаже, че основното нещо, за което се бяхме събрали, да бъде избрано ново ръководство, ще се окаже, че този избор е бил нелегитимен. Защо? Според мандатната комисия, която при започването на конгреса трябваше да установи какъв е кворума, колко броя делегати има в залата с право на глас, обяви 483 делегата. Тези 483 делегата бяха обявени и по региони. Избора по региони също прави 483. Тоест няма как да се каже, че има там някаква грешка допусната или нещо от този сорт. И големият проблем настъпи тогава, когато, пак повтарям, честно преброените бюлетини показаха един изключително близък резултат между Бербатов и Михайлов и се оказа, че при този кворум от 483 делегати на Михайлов не му достига един глас, за да само за да сме коректни към публиката. При 483 делегати 50% плюс 1 са 242. Точно така, да. Само че за Боби Михайлов гласуват 241. Точно така. И комисията, и там водещия казва, че всичко е наред, защото са гласували 480 делегата. Точно трима така. Трима не са гласували от регистриране. Само че устава е изключително ясен. Секунда само. Да, извинявай. Първо, нека да дайте аудиозапис от залата, след което ще изчетем какво пише точно в устава по начина на гласуване. Те са 371 делегата гласуват за, против няма, един се въздържа, в резултат на което доклада на комисията е приет, кворума е приет и за протокола и за медията да кажа, че 242 делегатски гласа са делегатите, които представляват повече от 50% и са необходими за взимане на решение след направената проверка. Така, и сега отиваме към устава на Българския футболен съюз, член 44, чета дословно, вземане на решение. Член 44.1. Решенията на конгреса се взимат с мнозинство от присъстващите делегати. Точка 2. Решенията за изменение и допълнение на устава и така нататък се вземат с мнозинство от 2/3, което не е такъв случай. Ето си е точка 3, ключовата точка. Президентът се избира с мнозинство от
присъстващите делегати. В случай, че никой от кандидатите за президент не получи необходимия брой гласове, се провежда второ гласуване, в което участват двамата кандидати, получили най-много гласове на първото гласуване. Точка 4. Решенията на конгреса влизат в сила незабавно и т.н. Аз, доколкото разбирам, това е основанието. Значи, в интерес на истината, според мен, Камен Костадинов, бившият депутат от ДПС, е направил голям гаф, не проверявайки кворума преди гласуването. Вижте, точно за това става въпрос. Единствената проверка на кворума на Конгреса беше направена и обявена от мандатната комисия, която обяви 483 делегата. Действително, ако непосредствено преди гласуването беше затворена залата, беше проверен кворума, да, както се проверява, обявява се проверка на кворума и така нататък, тогава тази бройка, която щеше да излезе при тази проверка на кворума, щеше да бъде меродавната. При положение, че това не е направено, единственото число, което има за присъстващи делегати, това е 483. Без направена такава проверка на кворума, ние няма как да знаем дали са били трима души, които просто не са гласували. Нека не забравяме, че имаше трима кандидати, които се оттеглиха. Възможно е тези трима делегати, които смятам са били в залата, да не са гласували. На мен не направи впечатление. Аз познавам един човек, който каза, няма да гласувам, стоеше на първия ред и той не гласува. Вярно ли, че има съдебна практика в подкрепа на вашата теза? Абсолютно. Нашият юридически екип започна веднага да изследва съдебната практика и тя в това отношение е абсолютно, абсолютно категорична. След като не е правен проверка на кворума, взима се последната проверка на кворума, която е правена в конкретния случай, именно доклада на мандатната комисия. Кога внасяте жалбата в съда за обявяване на невалидни решенията на Конгреса? Вижте, преди да го кажа това, ще ми се отново да спомена следното нещо. Ние дойдохме да се занимаваме с футбол. Идеята ни беше да се явим на един честен конгрес, на който да потърсим подкрепа от клубовете. И ако те ни гласуват доверие, ние да се заемем с това да превърнем организацията в една нормална, транспарантна организация, модерна, европейска, професионална организация, която след необходимите реформи вътре в нея да може да бъде наистина разглеждана като надежден партньор. За съжаление обаче, ние се сблъскахме от самото начало точно с това. Не легитимното отхвърляне на подписката на клубовете, ужасното третиране на клубовете, лъжи, които започнаха да се изричат откъде ли не от обкръжението на Михайлов. И ние трябваше наистина да започнем да се занимаваме с несвойствени неща. Повярвайте ни, изключително е неприятно, че се създаде това напрежение в футболната общественост. Още по-неприятно е, че ние сега трябва да продължаваме да се занимаваме с несвойствени неща, затова защото ние сме го обявили в началото и няма да отстъпим от този принцип. Ние следваме истината, ние следваме правото и ако то е нарушено, то трябва да бъде защитено. Само за публиката да припомним, 241 гласа за Боби Михайлов, 230 за Димитър Бибратов. Признавам се, че аз очаквах много на малко да е резултата за Боби Михайлов и не съм очаквал толкова изравнени гласове. Кажете докъде стигнахте, какви далавери успяхте да разкриете в дейността на Футболния съюз? Мине, вижте, нито сме разследващ орган, нито сме искали да разкрием някакви далавери. Ние просто изнесохме, аз ви казах, ние се придържаме към истината. Изнесена беше информация, която е пристигнала при мен от участията ми в заседанието на изпълкома по отношение на националната футболна база, начина на нейното стопанисване, несъбраните задължения, съмненията за това, че тези несъбрани задължения на практика не са случайни, може би става въпрос за схема. Аз като дългогодишен ръководител, виждайки тези неща, недоумявам как може да се подписат такива договори, недоумявам как може, ако допуснеш грешка и приемем, че си допуснал грешка и не си знал как да го направиш, защото не си занимавал с стопанска дейност, допуснал си един наемател да избяга примерно без да ти плати. Как допускаш тая грешка втори път? На мен лично започна да ми прилича на схема. Оттам нататък при нас дойдоха едни документи, които нямахме време, бяхме буквално на прага на конгреса да се запознаваме детайлно с тях. Видяхме само едно-две неща
И всъщност това, което видяхме в документите, ние излязохме, показахме документите, нищо друго не е правено. Именно начинът, по който се харчат парите на Българския футболен съюз и начинът, по който определени футболни артикули се купуват на двойни, на тройни цени от пазарните. Тая папка, какво ще излезе от нея, на мен е трудно да кажа, защото действително не сме се занимавали с нея. Вие ми попитахте кога ще обжалвате. Да. В момента ние действително сме подготвени, за да предприемем следващите си действия, които пак казвам. Ние се придържаме само към правото и защитаваме правото и по-точно помагаме на футболните клубове да защитат правата си. Ние им ги разясняваме тия права, ние им помагаме да си ги защитат. Нещо повече може да кажете по фактите, които изнесоха от BIRD.BG по линията на Pandora Papers, дадени 11 милиона евро за строеж на базата, отчетени от футболния съюз обратно 9 милиона. Това ми е трудно да го коментирам, без да имам всички документи, няма как да имам цялата картина и да я коментирам. Това, което излиза в общественото пространство, е това, което и ние знаем. Също трябва да подчертая, ние нямаме абсолютно нищо общо с тези неща. Пак ви казвам, ние не сме разследващ орган. Бърт изкарват нещо, изкарват някакви документи и по тия документи ние само можем да изразим някакво мнение. Конкретно за това, което ме питате, няма как. И не мисля, че една инвестиция от 11 милиона е коректно да бъде коментирана само с два документа или нещо написано в някакви таблички. Другото за нас е по-притеснително, че първите документи, които излязоха там, наистина показваха един ранен Михайлов, който действително от самото начало, когато влиза вече на това ниво да работи в Българския футболен съюз, има направени опити според тия вътрешни доклади на УЕФА, които бяха публикуваните. Директно хората там си говорят, че той се опитва да легитимира пред УЕФА, да повлияе на номинацията на определени офшорни компании, които да бъдат превърнати в доставчици на УЕФА. Естествено, те някои са го отрязали там. Директно вътре в този доклад, под линията Strictly Confidential, се говори за това, че Михайлов е един ръководител с изключително тоталитарни действия. Човек, който няма умението да слуша. И ние после виждаме късния Михайлов, който абсолютно се препокрива с тази характеристика, която му е направена от хората от УЕФА. Веднага след конгреса в футболния съюз се похвали, че УЕФА е признал резултатите. Какво може да кажете по тая история? Вижте, УЕФА имаха представители на конгреса, видяха как протече всичко, ние също имахме разговори с тях. В момента, в който започна спора за това по устава присъстващи спрямо гласували делегати и така, УЕФА казаха, вижте, това им бяха думите. Въпроси на тълкование трябва да се види в България има ли съдебна практика по въпроса. А съдебната практика има, тя е ясна. Ние информирахме УЕФА. УЕФА ни казаха съобщение от вчера. Вижте, смятаме, че представяйки при тях и съдебната практика, и правяйки анализ на всичко, ние смятаме, че вие имате пълни основания за съдебен кейс. За съдебен случай, да кажем. Случай или да. Няма как УЕФА, това е една от 55 федерации, когато е завършил конгреса, да ни напишат няколко реда на своята страница по отношение на новоизбраното ръководство. Дали новоизбраното ръководство е било легитимно, за съжаление, пак казвам, ще трябва съда да се произнесе, защото това беше абсолютно грубо потъпкване. Не може ние да дискутираме там. Част от нашия екип дискутира с водещия Костадинов, вадат се аргументи, вади се устава, обяснява се много ясно, че кворумът, т.е. присъствалите делегати, след като не е имало преди това преброяване, то остава такъв, какъвто е обявен от мандатната комисия. Няма друг начин присъстващите делегати да бъдат установени. И аз ви казвам, за мен, там си имаш 483 делегати, аз видях единия, който не гласува, имало и други, които не са искали да гласуват, вероятно, може би казах, искали се да гласуват за кандидат-президентите, които се оттеглиха. Жалко е, че може да се окаже, че тези 360 или 372 хиляди лева в един момент не бих казал, че са учили на вятъра тотално, защото все пак хубаво е, когато клубът има да може да се съберат, да се видят помежду си, да разговарят, да обменят идеи.
Но една от основните задачи на този конгрес може да се окаже, че увисва във въздуха и трябва всички ние заедно с клубовете да се явяваме на поправителен. Ясно. Добре, уважаеми зрители, това беше Петър Величков, една от ключовите фигури в екипа на Бербатов. Така че чака ни обжалване в съда, чакат ни нови съдебни битки по темата ръководство на футболния съюз. Иначе, да ви кажа, Боби Михайлов се прави просто като някакъв клон при Светло Иванов. Само като за да ги изречеш тези завършени глупости, колко наистина трябва да си още далеч от всичко това, което става в футболния съюз. Вижте като един финал фрагменти от това, което той каза пред Светлио Иванов. Искам много кратки и честни отговори по шестобалната система. Да. Как бихте оценили работата си по справянето с развитието на българския футбол през последните 16 години? За 16 години? Да. 5. Да. А от 2 до 6, прозрачна организация ли е БФС? Оценка. Оценка. 6. 6. Да. Напълно прозрачна. Абсолютно. Поставете си оценка как се справихте с корупцията в български футбол. 6, защото няма корупция. Даже ми вменяват други думи, че бюджета на футболния съюз бил 80 милиона. Да, то е 80 милиона за 4 години. И това не са парите на футбола, а за организиране на всички национални отбори, първенства, турнири и така нататък. И за администрацията на футболния съюз. А футболния съюз не взима нито една стотинка от държавата. А защо тогава, когато поемате поста през 2005-та, да, ние сме на 35-то място в ранглистата на FIFA, да, а към днешна дата сме на кое? На 71-во? Поправете ме, ако греша. Не, няма никакво значение това. Защото... Това атестация, като атестация ли го приемате? Не. По никакъв начин. Не, винаги това е, как да кажа, право пропорционално към резултатите на националния отбор, към кое е ръководството. Защото при предишното ръководство имаше друг отбор, който се класира три пъти поред. Така че това са много различни неща. Пак казах, че това са поколения и така нататък. Знаете ли, аз бях дете, когато беше световното в щатите през 94-та. Много съм благодарен на съдбата, както и много мои връстници, че можахме да го видим с очите си, да го изживеем, да, ние, нашите родители, приятели. И от тогава стискаме палци на сърби, на румънци, на чернокорци, на албанци, на косовари. Всички го правим. Става. Значи работи се както трябва да се работи. С треньорите имат най-добрите условия, с чужди експерти идват тук, получават пролицензии, играчите имат най-добрите условия, повечето от клубовете имат условия, в националния отбор имат добри условия. Най-добрите. Добре. Така че ние работиме постоянно и пак ви казвам, в такива държави като нашата, с 5-6 милиона население, вижте Унгария, примерно, с какви инвестиции държани в футбола, колко пъти се класирува и сега също какво е положението на националния отбор.